Здравейте! Започва трети епизод на нашето тройно оцеляване. Момчета, вие къде сте? Лава съм аз. Да, ти си някъде до мене, знам. Така, сега... Както знаете, преди малко качихме втори епизод, а още се зарежда, да не сме го качили. Още не сме го качили, да, още се зареждали. Ако падна в лавата, веднага хоум, защото... Вече става това за трети път. Днеска. Да. Ние не снимахме, когато той за втори път падна. Много падам. Чакай. Да. Той го каза. Падаш повече от мен на Skyblock. Да, то на Skyblock, аз супер пак още повече падам от тебе. Какво? Какво? Бъгнал ли съм, защото ми пише, че съм 550 левел? Ой, аз съм се бъгнал. Пък аз съм 697. И аз. И аз съм тос. Какво става тук? Да отиваме да енчантваме. Вижте тук какво държа, бе! Какво? Вижте! Какви са тези блокове, бе? Как са тези блокове? Извинете, Хора! хора, Тези неща, бе? потребители, съжаляваме за това, но това ние не го правим. Наистина не го правим. Виж, и на другите стани, е само на нас. Чакайте, я да се тъпа до вас. Не, но много мерси. Мале, Коста, колко пари имам аз? Аз имам 66 090 мъни. Аз имам 89... Пари ми дадоха. Хора, аз имам 89 824. 73 Потребители съжалявам. 59. Потребители съжалявам за това, но много се развълнувахме, защото става нещо страхотно. Да, това направо не го очаквахме. Това е направо лудост. Не очаквахме да получим 30 дъма блока, кома би? 30 дъма блока! 30 дъма блока! И аз не го очаквах. И аз не го очаквах, това е... Някакъв бък. И зареждат ми са леви или някакви кобещи. Да, бе, не знам защо така. Сигурно админа е направил нещо хубаво. Той е направил. Благодаря, адми! Ако го е направил той. Запуши тази глупава Аз тези вода. дъма блокове ще си ги направя в диаманти, да видя колко диаманта ще имам. И аз. Точно голд над главата ти. Имам 2, 4 стака и 19 дъма. Бързо пише хом, че си ги оставих тук. Да, наистина, я пиша хора, защото ме е страх. Мале, отивам да енчантвам. 4 стака и 14. Отивам да дъма. енчантна и да си правя дъма броня. Хора, потребители на YouTube, не знам как стана това. Просто не знам. Честно ви казваме. Не го очаквахме. Наистина не сме направили нещо. Гадно. Това даже е хубаво. Аз не съм правил никакви неща, ви казвам първо. Юпи! Чакайте малко. Аз не разбирам рамотчиитове камъни от такова нещо. Аз пък не знам. Доста неща пък тако с нещо. Абе. Сега. О, това е прекрасно нещо, което стана. Не знам как стана. Така, пишем с... После на клипа да дадем лайк за сървъра. Дайте да спираме клипа, трети епизод, да какво ще кажете? Защо искаш да е толкова кратък? Не знам колко е, аз именно за той. Не знам кой е. Отивам да енчантвам. И аз имам да енчантвам. Марк енчант. Аз ще си енчантна сигурно всичко 30 левел. То и аз. Мале, колко хора има тук на лап енчант, бе? Всички ти са тук. Много ясно, с толкова с диаманти. Бум! Аз вече съм 588 левел. Бум!
30. Значи защита. Бъм. 30. Защита. Бъм. 30. Вижте хора, на каската си имам огнена защита 4, дишане 3, воден афинитет 1. На честплейта си имам защита 3 и тръни 2. На бутушите си имам защита 3, плавно падане 4. А на гащите си имам огнена защита 4. Даже си направя и меч, ще дойде него да енчантна. Мале, потребители, той не го очаквахме. Наистина, много се развълнувахме. Острота, сблъскване, печкосване, всичко на две на меча му. На кирката, нечпивост, късмет, ефективност. Аз пък още... Нечпивост 3, късмет 2, ефективност 4. Але, благодари ти, админ! Ако е бил админа, аз даже вече аз ще си инчант на 2 меча. Аз ще направя кирка и меч. Защита 3, дишане 3, воден афинет 1. Вижте колко хора са се Изстрелна събрали. защита Преди вече 4, можеш да си върнеш кирката. огнена защита 3, Наказание 4, отблъскване 2. Проклятието на членестоногите 4, огнен аспект 2. Не знам, това може би даже... Аз на Warp Enchant да ме видите. Елате на Warp Enchant да ме видите. От рода 4, отблъскване 2, плячкосване 3. Защо не ми се падна огнен аспект? Аз имам огнен аспект, отблъскване. Аз на меча... Дай да си разменим мечовете. Не. Аре де. Не може. Искам да ми се падне огнен аспект. На мене не ми дреми какво ще ми се падне, все пак меча ми е абсолютно супер силен. Даже ще си инчант на някои други неща. Админа, кръст W. Диаманти! Митна 16 диаманта. Взех ги. Ерос, какво е Ерос? Някакъв ти пише Ерос. О, вече имам... Даже ми метна и още 6 диаманта. 16 диаманта. Мале, тук админите са страхотни потребители. Хора, Добре, кой сте? потребители, мислим той да е за този епизод, защото много се развълнувахме. Абонирайте се, харесвайте и се абонирайте и ще се видим в 4-ти епизод. Хайде, довиждане! И чао от мен.